Здравейте, аз съм Христакис Кинга и днес ще играем на Clash of Clans с най-добрия ми приятел Сашо. Здравейте, пичове! Както казах, Христо, днес ще играем на Clash of Clans, въпреки че ще се съдържа френди батали, как атакувам Христо, както и след малко ще му атакува, ще събирам ресурси И аз същото. Да, и нека да започваме. Пращай френди батъл. Още не ме е заредил Clash of Clans. Добре, ще почнем. Ще кикна този Гошо, много са дразни. Както виждате, Гогича вече ще бъде кикнат. Би джойна с големия си акаунт, тук ама съм 10 лева клан. Както го виждате, той е най-големият тапанарен. Както го... Давай, пращам с френди батъл, атаквай. Чакайте, че обърках. Сори хора, че го кикнах от клана, ама Е голям такива тапанарен. клана. Да, точно така. И не приемаме такива недружелюбни хора в клана. Които ми пречат за клиповете. Да. Сега ще видим как Христо атаква с полуармия, която не е изцяло направена. Нека да видим 3 сядча с трети лево и един бърберенки първи лево. Да, започва Христо. Атака, мрете. Както виждате, ще се опитам да пробия отгоре към бомбите. Както виждате, само с един канал почти убих бърберенки. И има помощ от мортара. И вече почна Арчер Тавара да го млати. Само Бърберен Кинг ми 5 лева остана да се обади тук да преби Арчерите. Ура, 15% с недовършена армия. Виждате, Бърберен Кинг умре. Трябваше да видите Моя заря. още се чуди какво става и не знае къде е. Само знае, че е в някакво село, дето е построено от мен. И Христо умра на 17%. Така, Христо, сега ти ме прати френди батъл, за да мога да те атакна, да видите колко е хубава армията ми. Но първо искам да ви кажа армията си каква е. 12 джайнта 4 лево, 32 мага 4 лево и 2 арчера 4 лево. Макснати са. И ще видите колко е добра армията. Тя помага за ресурси, за проценти и за така нататък. Добре, да видим как ще му разгромиш. Добре. Пускаме джайнтите на първо да млатят стените с един хил, защото не искам да умират. Пускаме маговете тук отстрани. И нека да пуснем Кинга. Знам, че не е хубаво да пускам билето в началото, но да видите какво представлява билето на Кинга. Една блестяща ръкавица, която се натиска. И излизат малки бърберите и става по-бърз, има спид по-шо. Само дето те може да видят ръкавица, само дето вие не можете да видите ръкавицата, но не можете да видите как. Знаете, че не съм лъжец и казвам истината. Добре. Неговите уизарди са като стрели. Направо чупят всичко по пътя си, няма нещо, което да не е разрушено. Да видим. Тук даже отгоре колко уизарди има, не мога да ги преброя. Някъде към 19-20, там някъде уизар. Искам да минат през бомбичи. не! Мали от 19 станаха на 3. И Бърберен Кинга ли? И сега има още една бомба. Добре, извинете. Не съм издрогал, че атаката е солидна, просто не знаех къде има бомби и забравих да пусна един арчер там за бомбите, защото знам къде има бомби и къде не. Уж не знаеш, уж да знаеш. Тъс армия е... Тъс база е... моя идея. Прати пак, защото се изложих много лошо. Сега ще гледа така хората да вземам по... Хайде да връща. Той ще направи 3 атаки, аз ще направя една атака за ресурси и после той... Така, нека да пуснем арчера, за да включим едната giant бомба и нека да пуснем това тук и ние активираме една бомба. Саше, никой не гледа. Знам, не виждат петел по това. Така, продължаваме. Добре, нека да почнем от тук да активираме giant бомбата, да не съм притеснен. Един хил, един така, пускаме ръкавицата. И Бърберен ще отиде нагоре да млати по билдърхата на Христо. Пускаме арчерчето и то отиде да млати по билдърхата на Христо. Така. Както виждате, много обичат да разрушат билдърхата.
Билдърите няма да могат да спят. Добре, тук вече гледайте, тук вече сигурно има повече от 20 Wizard горе. Ама то с Wizard Tower нещо ме притеснява. Не ми харесва. Той има и Тесла. Просто не разбрах даже. О, те откъде дойдоха? Убих му Wizard Tower, той беше голям проблем, но се оправихме с него. Казах ви, че атаката е солидна, ама вие не ми вярвате, казах ви. Просто трябваше да знам... Моя Барбериан Кинг се би с всичко на Саша. Дали ще успее да победи неговия? То моето стана на една чертичка кръв и умря. Веднага. Моя биш и Уизърд, ти какво ли не? Как ще взема на 71% на нея? Ужас. Пак искам още едно повторение. Чакай, не се знае. С дракони да атакувам, само че ще ме отнеме някъде към един час да се направя армията. Съжалявам, че ме виждате в половин лице. Но много се въртя. И за да не е много дълъг този епизод, това ще бъде